тъй като съм болен лескар, още от, така, от доста малък, естествено, че успехите с Левски са ми най-ценни и така са ми най-скъпи в футболната ми кариера. Единствено като българин съжалявам за това, че не успяхме да оставим някаква така по-запомнеща следа в националния отбор. Имам в предвид така класиране на голям форум като Европейско и Световно първенство. Но определено миговете и така щастливи, които съм имал с Левски в Европа и шампионските титли и купите на България, които съм печелил, са ми доста скъпи. Но всеки един така, който съм отбелязвал, ми е доста скъп по простата причина, че не така на всеки вратар се отдава възможността да накаже своя колега. Но определено имам така ярки спомени от наказателни игри, които съм бил, а именно срещу ЦСКА за купата, когато играхме и елиминирахме реванша на стадион Георги Аспарухов. Отбелязах така една от дуспите, които бе свирена за нас и бях доста щастлив. Отделно от това, може би и дуспата срещу Хайдук Сплит, когато ги елиминирахме за турнира за купата на УЕФА. Доста са дуспите, които съм изпълнявал наистина едно добро постижение за вратаря и още повече пък български. Определено бях полудъгла още повече като по-малък и едно от нещата, които така не можех да се примира в играта и това бе, че моят отбор губи и определено даже много пъти съм тръгвал напред, дори треньора ми е правил забележки, даже и съм и забранявали, както се казва, да напускам наказателното си поле, но аз на своя глава съм ходил и наистина този паметен матч, който ние победихме Литекс тогава за купата на България с 4-1 и така спомогнах за отбелязването на четвъртия гол, който беше в допълнителното време и така го класира на... Откакто аз помня Левски през годините и не само като играч, когато съм бил, дори като ученик, когато съм ходил като фен на стадиона. За мен 84-5 година Левски имаше наистина един фантастичен отбор. Не мога да забравя също така и 94-та година, 93-та, когато Левски елиминира Glasgow Rangers. Едно доста сполучливо поколение, с което наистина се набива на очи с доста юноши на клуба, което не е много важно, защото на днешно време просто вече са други времената и се вижда, че се набляга повече на играчи от чужбина. А това дали е добре да изде, само така времето може да покаже. Но наистина Левски имаше тогава доста добри отбори и добри играчи. По 15-20 години така на доста от мачовете от първенството, независимо срещу кой отбор играеше Левски, имаше доста публика и не само когато играе Левски, въобще доста фенове, може би така изкушенията и разнообразията не бяха такива преди 20-25 години и хората ходеха с удоволствие на стадионите, може би нямаше и тая агресия, нямаше така да се каже футболно хулиганство или може би не се отразяваше толкова много в медиите и хората наистина си ходеха с голямо удоволствие да гледат футбол и доста случаи се получаваше, за съжаление сега не е така. И пожелавам им да са живи и здрави и да подкрепят отбора си до край, както са го правили през годините. И едно ще им кажа, че отбор и публика трябва винаги да са едно цяло и надявам се и за бъдеще да е така, както е било до сега.